Местна коалиция Единни за промяна даде старт на предизборната си кампания. 25 октомври е денят, в който започва голямото състезание. Състезанието за душите, умовете и мечтите на хората. Ние бихме искали да спечелим това състезание и сме уверени, че можем да го направим. Видинчани нямат повече право на грешка. В същото време те имат невероятната възможност да се гордеят с това, което са, заяви Росица Кирова. Трябва малко помощ от тези, които ги управляват, за да покажем на България и на света, че нашият регион заслужава внимание, че тук живеят изключително достойни и трудолюбиви хора, на които просто трябва да се даде възможност да се развият и да покажат своя потенциал и своите умения. Затова ние се впускаме в една дълга и интересна надпревара, подчерта кандидатът за кмет на община Видин. Надпреварата за кметското място, за общинският съвет, за кметовете на населени места или най-просто казано надпреварата за управлението на тази община. В листата на коалиция Единни за промяна са вписани имената на 16 кандидати за кметове на кметства в община Видин. Слънотрън Велин Павлов, Буковец Ангел Ницев, Кутово Величко Николов, Капитановци Анатолий Николов, Гомотарци Итко Петров, Новоселци Пейчо Пеев, Синаговци Соня Бойчова, Иново Гергана Тошева, Търняне Никола Николов, Жеглица Лилия Иванова, Майор Зуново Красимир Георгиев, Антимово Красимир Кирилов, Слана Бара Албена Тодорова, Рубци Ганчо Гачов, Кошава Венелин Венелинов, Покрайна Асен Костадинов. Нашите кандидати за кметове са грижливо подбирани. Опитали сме се да дадем на хората от населените места избор. Опитали сме се да им дадем възможност да изберат, защото за това са изборите. Ние им предлагаме нещо различно и се надяваме те да го харесат и одобрят. В листата за общински съветници са включени 10 жени и 27 мъже. Чрез нея са обхванати различни прослойки от обществото. Това, което ги обединява е, че всеки един от хората, които се подредиха в тази листа, безусловно гарантираха подкрепата си за общата кауза на Видин. Водач на листата е доктор Цветан Ценков. След него се нареждат имената на Росица Кирова, Милен Милчев, Борислав Ванков, Катя Трифонова, Вартан Папикян, Емил Трифонов, Данил Томов, Димитър Неков, Цветан Лозанов, Мариета Георгиева, Красимир Михайлов, Светослав Петков, Иво Георгиев, Павел Тодоров, Светлана Димитрова, Андрей Гошов, Костадин Кръстев, Павел Михайлов, Владимир Рогожаров, Радослав Георгиев, Лилия Върбовска, Йордан Бързашки, Веселка Веселинова, Янко Веков, Марчела Маркова, Калин Пантов, Данчо Николов, Владимир Николов, Райчо Гевгалов, Екатерина Николова, Владимир Петров, Светлана Георгиева, Калин Кирилов, Георги Георгиев, Ирена Александрова и Георги Веселинов. Нашата кандидатска листа за общински съветници е подредена така, че да даде шанс на повече млади хора, заяви Росица Кирова. Подредена е и така, че няма значение кой е на първо или на 37 място, защото хората могат да бъдат взаимозаменени. Подредена е така, че всеки, който присъства при нас, да бъде максимално мотивиран за промяната на Видин. За да подкрепите коалиция Единни за промяна на 25 октомври, изберете номер 11 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.